Още от пръв поглед се вижда, че дизайнът на Toyota Prius е претърпял сериозна промяна. При по-обстоен оглед осъзнаваме, че японците са променили всичко, което мразахме в старата версия. Заобленото нещо на 4 колела вече е в историята. Това е прекрасно. Благодарим ви, Toyota. Основната разлика се крие в фаровете, които коренно променят визията на предницата. Заедно с предната броня, муцуната може да бъде определена като агресивна. Дума, която преди никой не си е позволявал да използва за Prius. От дизайнерския отдел на Toyota са решили, че повече промени в екстериора ще ни дойдат в повече и се спрели до тук. Въпреки намесата е запазен силует, който ни подсказва от километър, че на пътя се задава хибрид на Toyota. Новият дизайн не се отнася само до външния вид. Той може да бъде обяснен и като аеродинамична еволюция. Двигателят е с увеличен работен обем от 1,5 на 1,8 литра. Мощността му е 99 конски сили, което е с 22 конски сили повече от стария. Електромоторът, задвижен от батерии, разполага 60 кВт мощност и заедно с бензиновия агрегат достига до 136 конски сили. От Toyota твърдят, че средният, както и градският разход, е свален до 4 литра на 100 км. Ние не успяхме да постигнем тези цифри. Но при 5-6 литра разход София с бензинова кола с средно големи размери и маса от около 1,5 тона, останахме доволни. Извън града е по-вероятно да се доближите до каталожните данни, но трябва да се заредите с търпение или да вземете успокоително. След тази информация резултатът при ускорението от 0 до 100 км в час за 10,4 секунди е напълно логичен. Максималната скорост се достига при 180 км в час. При новата генерация Toyota Prius могат да бъдат избирани три основни режима на работа. Първият е наречен F. При него хибридът се движи само на ток с максимална скорост до 50 км в час. Това се случва до момента, в който батериите имат нужда от презареждане. Тогава автоматично се включва бензиновия двигател. Вторият е еко режим. От името му става ясно, че при него вредните емисии и разходът са най-ниски. Третият режим осигурява работата на двигателя с максимален капацитет. Ускорението значително се подобрява, но при по-дълго каране на Prius градски условия изобщо няма да се сетите за него, защото това не е смисълът, когато си купувате хибрид. Дългите пътувания не са проблем, усещането е приятно и не чувствате умора. Интериорът отново е подчертано футуристичен. Това не му пречи обаче да бъде удобен и лесен за употреба.